Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на Нека играем Дебайнинга в Айса, където аз правих проблема! О, много проблема е тука! Да, проблема правен. Вече няма проблем. Green screen problems are no more. Чакай там да не се сгазвам слушалките или кабела, или каквото и да е. Уау, кога? Аз бях забрал, че съм стигнал 8 win streak, това беше бахти почивката. Знаеш какво? Знаеш какво? Иден или Айсък? До къде ще пътуваш? До Димитроград? Колко ти строиш тази конфигурация? Не помня, човек, сериозно не помня. Играта се казва The Binding of Isaac Rebirth. Какво стана с тениските? Може би щампата ми за тениска е почти готова. Ако сте послушни, ще ви покажа после в чата. Ще ви спълна тениската. What the fuck? Аз съм черен. Само че първо ще дам малки тапи, ще си пусна джойстика, защото някой ми каза, че... Да, за да играеш джойстик, трябва да си пусни джойстика. Имаме 2 хелт, имаме бука в белява, което е много готино нещо, бих казал. И сме черния. Найс. Окей. Уху! Вау! Имам 2 демича, так спи да ме страхотен. Нига. Вау, забрал съм да играя сега, бе. Оф. Толкова съм опнат. Сто сло. Да релаксирам с мач до баница. Не, човек, допреди малко ядах. Даже не помня. Кой ядах всъщност? Ядах пица, точно така. It's the book of Belial! Дай, пупис. Абе, като пусна бука в Белял на първа етаж, имам ли шанс за... Fuck off! Бомба. Като пусна бука в Белял на първа страница... Вау, purify. Имам ли шанс за... Devil Room? Какво става, пич, много си бавен нещо, а? Ще кажеш, че те словам. Йей, Poison Touch, всяко и някой са бутти в нас, ще му е тъпо, йей. Small Rock! Fuck. Що не изкараш чата? Щото ви обичам, ще изкарам чата. Ето готово, да сте живи и здрави. Всъщност това е въпрос за YouTube, ако гледате този епизод в YouTube, искате ли чат? Аз скарвам чата, защото има някои хора, които гледат през телефон и все пак искат да читат чата. Пин! Оу, шит, пин. Оу, пин, you piece of fuck, защо... Защо с толкова жалък бос? Умирали ли сме от пин? От слова как пада, вижте го. Оп, шит, пин, пис. Range up! Еми, вече имаме гащите на мама. Обаче сме много секси. Къде е чата? Чата вече е на екрана. I love чат. И чата те обича. И... Е така да намести малко микрофончето повече да ме пред мутрата. Ние всъщност не сме се намерили item room, а ще я се тръгна. Каза, че съм обещал мишка, който е преди 3 години, вярно. Не, не помня. Всъщност може да съм обещал, няма да лъжа. Може и да съм. Помня, че ви обещах на Венома. Химикалка на Вудуха Стиви, ама все още нямам такива. Ооо, колко можеш да съм локер, момчета и момичета. Колко можеш да съм локер, да взривя това. Тази вкусна, сочна, супер тайна стая. Да? Имаш един камък там, фак взех батерията, как ти да е? Анк? Анк? Има кейф е Анка? Ой, е, 0% игнор фурми, нали? Играеш се още Dota 2? Да, даже днеска играе Dota 2. Не, всъщност вчера играе Dota 2. И фи идвах кът букук. А, едната игра биде. Имаме се ключ за следващото ниво. Моля те се, гъба. Фак! Синото сърце беше оставено за десерт, затова не съм го взел. Ау! Смех съм убил на шипове. Инче да, исках да имам 5 цента, за да имам аркейт на следващото ниво. Затова го направих. That's why I did this. Човек, ти си негър, който... Оф, моля да се пиши на кирилица, бро. Ето син камък, тук го виждам. Няма да се криш от мене, бро. Фак, както и да е.
Има синкамък преди босрума, знам. Искаш някой път да играем CSGO? Аз много рядко играя CSGO, като играя давам на всички по принцип да влизат, ама много бързо помни лобито. Готика крафт, текстчер пака, да. Всичко е баница. Сложи чата от другата страна. Къде е? Тука? Не, там е, там са тринкетите. За сега няма да влизаме в тази стая. Защото... Между другото, книгата ни гарантира Devil Room, нали? Всеки път, когато използвате тази книга, ви гарантира шанс за Devil Room. What the fuck? Къс тя лайна, бе? Нямам бро. Нямаш кирилица. Кирилицата се слага за 10 секунди, не може да ме излъеш. Освен ако не си от телефон, тогава може би ще ти е по-трудно. Oh no! Мухите са истински. Каква музика слушаш? Сам Чалга. Азис, Ивана... Кажете някакъв друг Чалга, аз не знам Чалга. Защо не мога да гледам през голям, на голям екран през телефона? Не знам, няколко човека се оплакаха от това. И аз не разбирам как по дяволите става. Защото... При мен не става, просто се обръщам телефона и става на цял екран. Имам нови тапи. What the fuck? Сериозно? И сра цяло сърце, ма буквално сърце на дете. Сърце на дете! О, спокойно! Между другото, ето айтъм, ние имаме, как беше това? Sticky Feet, нали Sticky Feet беше айтъма, точно така. Чай, аз не показах сида! О май гад, после като го качвам в YouTube, ще ме нотъп. 9H4370NZ е сида. Изпей нещо на Азис. Неща да си изгубя вилърите, съжалявам. Знам, че следващия епизод на... в YouTube, който ще бъде качен, ще е епизод 100, даже ще има и нов тъмнел, тъй като прецаках старите тъмнелове. А това, което в момента записваме, трябва да е епизод 106 или 107. Има ли все още активен Minecraft сервер, който си хоснал? Не. Rotten Baby! О май гад, това колко боли. Rotten Baby е една от любимите ми бебета, другото е Brimstone Baby. Това пич боли много. Таз муха... What the fuck? Не погадна другата на английски. Nope. I feel you, bro. Не, че аз съм се научил с swipe много бързо да пиша на телефона. Телефона пише изключително бързо. Ако имате swipe, използвайте swipe, много е хубаво. В началото е малко гадно, докато не научите swipe. Как да работи. Сериозно ли? Сериозно ли? Те двата предмета не ми трябва, честно казано. Ще си купя ключ за следващото ниво, може по някое време се върна да взема бомбата. H1 Z1? Не знам. Може би изгубих интерес в H1 Z1 за сега. Гледах пачовете, знам, че са фикснали нещата. Дингъл... Чакай, Дингъл. О май гад, Дингъл. Не ти става номер. What the fuck? Дингъл не може да чаржва добре през слово ми, така че. Сега ли да го взема или после? Луп! Това е... Хоркърса? Нали? Геймър, че си Полифимас. Нож. Не, това не е нож, това е дагер, това е sacrificial dagger. Това не е нож, това е sacrificial dagger. Фак ножа, това не е нож, това е sacrificial dagger. Ножа не струва едно сърце, това е летене, what? Spirit of the night, oh my god, вижте го колко е секси с прическата си, моля ви се. Има големи пулсиращи тести си на бърдечката си, вижте го. Много кеф как изглежда между другото. Чай, има ли какво да правим тук? Има. Има какво да направим тук, момчета и момичета. Ще влезем е тука. О май гад, това се струваше от всякъде. Но, това не е нож. Ще играеш ли Dying Light? Може би не. Ау. Само да имах бомби. Окей, okay, летене е хубаво. И Spectral Tier също е хубаво. Съм щастлив в този етаж. Това беше хубав етаж. Dark Bro ми е... Не, Dark Bro е... В смисъл, да, пак Dark Bro е фамилиар, ама... Говорих за бебета, които правят демидж. Защо си зелен? В смисъл? В камерата ми? Промених малко неща по камерата, може да изглежда малко зелен днеска. Защото екрана ми осветява... Екрана ми... как да ви кажа? Оу!
Не трябваше да влизам. Упс! Да. Екрана ми, нали, отразява все пак малко или много зелена светлина и в момента изглежда малко зелен. Ама пък гринскрина ми не бъгва, не знам да разбразвате. Чайте, че не си гледам играта. Че има Шрек. Get Shrek'd. Трябва да направя така емотикона. Всъщност, все още не съм измислил идеи за емотикони. Повечето им сабскрайбъри въобще не използват емотиконите ми, което ме навежда на мисълта, че емотиконите ми явно не са достатъчно хубави. Ох, това беше красота. Йоп, бих се сбил за бомби. Ашко. Хайде да направим така. Че не ми се занимава с вас. Не. Ножът е много по-хубав от дагъра. Въпреки че дагъра е много хубаво меле оръжие, прави страшно много дамаж. О, тия тапи взимат доста повече бас от предишните ми. Може би, защото предишните ми тапи бяха... Да, две различни сушалки свързани. Не си зелен както преди си. Малко по-зелен, малко по-зелен трябва да съм. Има шанс да съм малко по-зелен, не отричам. Да, фак е това, бе, брат. Монстър меню. Плюп. И какво спавнахме? Бебе паяк. Истинка. Чао, бебе паяк. Починята ви, да съжалявам. Монстър меню е много тъп. Опнат си малко. Не. Стам, не съм опнат. Не бих казал, че съм опнат. О май гад, как ги мразя. Имам летене, имам спектрал тир, си имам приемлив атак спид, имам приемлив хелт за момента, ако спра да... Плис! Окей. Хелт оп. Тир соп, фак е, добре, вече може би съм малко по-опнат. Вече може би съм по-опнат, например имам тиконка с Brimstone. Не. Когато си играл, колко раз си играл? О, човек, аз играх лоу съвсем малко, на мен не ми хареса въобще от самото начало, мисля, че бях хелф. Излъжа. Сериозно не помня. Беше преди 1000 години, още като излезна. Помня, че всичко беше още бъгнато даже. Ама просто не харесвам емото. Страшно много време отнемат и не ме задоволяват, като не съм забавни игрите. Може би, защото нямам хора с които да играя. Какво подявалите е тази стая? Чакай, какво подявалите не са на тази стая? What the fuck? Тази стая, виждали ли сме до сега? Давай. Молец са BFF! Е, всъщност BFF няма да свърши работа. Юп! More options! Сега ще имам избор след като убием някой бос. Купихме си избор, да, на предмети. С аналога ли се движиш ли с стрелките? С аналога? А мен аналога ми е на мястото на стрелките. И мога да правя, мога да ходя много бавничко. Иначе стрелките също ме движат. Ти си бил на Мега Сейтон? На... Не бих казал. Ела ключ! Патгъс? Чай да разглеждам още малко на това ниво, не ми се бърза. Голяма цепена батка. Кърст рума има хелтъп. Може да е хелтдал някак, да знаем честно казано. Няма ли да е готино да намира още на хапче за телепорт, като например лад? Нооо! I have explosive pupu! Добре, както ли е? Този bad gas. Да ти... хаштаг да ти пръднат. Знаете ли какво, ще жертвам... Ще жертвам половин сърце за... Ето чест. Йоп, хелтъп е! Worth it! И това ми даде шоколад. Fuck you! Добре, струваше си. Дай ще дойда насам. Не знам защо го вземам това всъщност. Че, ние нямаме аркейд. Peace of shit. Защо ме излага ниво? Че не си взе джойстик подобен на този на PlayStation? Не знам. Аз имам джойстик на PlayStation, а даже съм играл с него. Имам PlayStation 3 джойстик, с който мога да играя. Не ми е проблем. Просто исках това, просто си го харесах. В Dio Extreme. Много исках Xbox-ки джойстик. Не знам защо му е много удобен в ръцете. Така имам 500-тинки. Имам 500-тинки за другия етаж. За аркейд имам, това е това босс е смешен. Имам ключове, имам бомби, имам хелт за сделката с дявола, всичко е наред в моят живот. Купих си синьо сърце, защото имах излишни 5 стинки. Си викам, що пък не. Опа!
Stuff или това... Health още, Attack Speed и друго неща. Вау, това е лошо. Да го откаже ли? Играл ли си Vine Age? Не, не съм. Няма ли... Нима това е Habit? Да, Habit не се струва толкова, но... Да си избереш избор. Давай, ако го взема е котка, ама... Не бе, ще ми махне супер много хелт. Ще ми махне всичкия хелт. Пък имам хапчета. Имам хапчета, с които мога да си възвърна хелта. Бас хитър, ман. Не бе, проблема е, че това ще ми махне всичкия хелт. Ще ми вземе 3 сърца реално. Shadow of Mordor ми хареса, честно казвам, но не ми хареса историята. Не, смисъл, историята ставаше, последния бос беше много жалък. Днес камерата ти е по-различна. Може да съм болен от нещо. Станал лимон. Не, взимай го, нашко ще го вземем. Ще вярвам! Пак, имам 10 живота. Чай, какво? О, да, Анка. Уи! Това Иден ли е? Може би. Днеската е малко по-зелен, възможно е. Барах се малко камерата да оправя проблемите с гринскрина. Ама сега както виждате, ей това тук до мен го няма, нали? Е това петно. Помните ли го? Помните ли петното? Мога да привиквам петното, когато си поискам. Ама както да е. Брат. Уп! Какъв голям избор. Оу, шит! Гъпи спа! Какво е това? Абадон! Дясно! Ти луд ли си, бе? Как ще имаш два предмета? Единия ще струва две, едно хел, другия две и ти ще вземеш то за едно. Ти луд ли си? О май гад! Аз тръгвам. Не, брат, без това сме тука. О май гад. Е, дебел! Чакай, кой е това? Хелта пляс! Не съжалявам! The fuck you, дебел! Както да имам толкова много хелт? Ми бихме! Който и Абадон! Абадон ти струва две сърца, махат... Не, всъщност Абадон ти взима всички с червени сърца и ти запълва целия хелт с черни сърца, затова сега имам толкова много хелт. Също така дава супер много демидж, той е огромен демидж мултиплайер и даваше шанс за фир, нали? Да, ако взема да се пазаше е хубаво. Е, стига ли! Играта ми даде Абадон и аз вече съедно нищо не. Иначе да, колко ме е демиджа? Бия. Абадон, а да е фир даваше и приличам на ужас. О май гад, както и да ще убиваш от Букук. Как се отключва Шел? Шелу? Не помня точно казвам. Той каза, че те всъщност. Шелу? Селу? Аз казвам Шелу, въпреки че не знам да се чете така точно. Да, да, вира как се чете. Иначе да, взехме Абадон без да искаме. Шуп да хуп! Е, момчета, секси ли съм? Бла! Това айтъм е много тъп. Защо гъпето се е бъгнато? Е бъгнато, смисъл? Това е бъгнато на гъпето, е? Няма го. What? Аз се завърнах, да. Няма проблем, Феникс. С удоволствие бих ти пробвал играта след като я правите. Пуснете я за 40 евро в Early Access Steam. Мен бяха обещали една игра, е не българи. Забравих им името на студиото, но се извинявам, много забравям имена. Трябва да си водя записки постоянно. Така и не ми спратиха бетки, аз съм сърдят нешко. Кома тук? Част от гъпи. Това трансформация се сега, никво имам просто летение и... Да ще кажа. Пентаграм. Сейтън, ограбен си. Чао. Но е, още демидж, ако случайно демиджа не стига. H1Z1 не знам кога и дали ще играя. Ще видим. Я ева тук. Аз съм щастлив, не мога да се оплача от живота си. На малък дявол. Взехме летене. Намерихме Абадон.
е така на рандом, смисъл го взехме за едно хелт. Имаме две части от гъпи. Аз не знам, ако стана гъпи бим, смисъл не знам какво ще стане, че да не бим. Трябва да се самоубия по някакъв много тъп начин. Като ония път. The fuck is that? Няма да го пия за ся. Знам, че не е хелтъп. Така че... Без пулсиращи тести си. Лео, фак! Честно казвам, не исках Лео, защото ми... имах летение и с Лео сега не мога да се крия в камъни. Ама... Оу, здравей, мусю бомба. Да, Лео няма кеф чак толкова много, ама какво спре? Не мога да се оплача. Curse of the blind. Аркейд може би? Хай, май, не ми сетен. Аз съм сетен в момента от всякъде. Чакай, защо ми аркейд? Може да го взривя? Ако стана гъпи, ще стана отвратителен. Отвратително опнат, може би дори. Чучу! Да, фак, мерси много, че сподели тази стая с мен. Има нещо за 7. Treasure map! Окей, съгласен съм. Treasure map! Знаех се, че амнезия, затова не го изпих. The fuck it, super fuck! Але, опа! It's not about the money, money, money. Готи, кому си заем де? Правят много хубави процесори и хубави пържени кебапчета. Sharp plug. Ой. Ста. Стига намира нещо опното, с което мога да използвам този sharp plug. О, ти се върна, йоп. Съп краш гейм с БГ. Зален хейтър майна. Тия пулсиращи тести си. Давай, вижте го. Това винаги ми е приличало на тести си. Чай ги оставя да ми пулсират малко на главата. Какъв хубав масаж. Утре късмет ли е? Нали? Айде да ни! Аре бе, Dark One, колко си Dark? По-Dark ли си от мене? Къде отиваш? Нещото е... Шубета е от мене? Fuck you, е. Може да вземем червената питанка или червената питанка? Темтилс! Вау, Сейтан, какво е това? Защо го направих? Защото съм идиот, що ли? Съм мислите, че им пъка за едно червен хелт, бич! С кой игра си? Сидън! Какво мислиш за Имтел? Нищо. Какво е амнезия? Амнезия ти закрива целия мап. Когато изпиеш хап, че амнезия целият ти хап става... хап. Да, целият ти хап става на питанка. Fucking shit, снайперист! Целият ти мап става на питанка, това е амнезия. Прецаква ти мапа. Което при мен е малко лошо, защото имам разкрит целия мап. So, не е разкрит целия мап, защото нямам компас, ама все пак виждам гордо около представлява мапа. Така че но, амнезия ще е много лошо проклятие в момента, например. В тази стая влизам, чай спусна тази книга, защото често казвам не ми пука. Тия босове са пълен фарс. Мислиш отново да играеш си да бейсмент, не е толкова забавен. Люп. Ако беше гъпи... Ау. Заради спектра тирс не мога да чупя лайна. Какво означава това под... Под киевете? Че имам някакъв кърс? Да, имам кърс of the blind. Който се намира зад чата. Това означава. Опа. Яко манис. Това там са цели беше? Това, че червени сърца, какво са правят, хора? Някои хора ми викаха, че те червени сърца били важни, ама аз знам само, че Сейтан ги взима. И не ги ползвам толкова. What the fuck, защо толкова с много пари, бе? Какво прави компаса? Показвате всичко на мапа. В такъв смисъл, аркейдове, стаи, фък, то, сайтъм. Но ма кефи звука. Крънч, крънч. Енче да, компаса ти разкрива всичко на мапа. Ама не и мапа. Котика, идвал ли си в Стара Загора и смяташ да идваш? Идвал съм, ама... Не знам дали смятам да идвам, защото в момента честно казвам няма какво да правя, даже и да дойда.
Това, не, това няма да е 100-ния епизод. Аз, както ви казах, не забравяйте, че не качвам всеки ден епизодите веднага. Това ще е 105 или 106 епизод някъде. 100-ния епизод вече е качен, даже всичко му е направено, описание и thumbnail, ама не съм го поснал. Не искам да спамя всеки ден Айсък. Защото като спамя всеки ден Айсък, епизодите не се гледат по 2000 пъти, ми се гледат по 1000 едва. Вече хората показват, че нямат време да гледат. Ай. Ай. Аналитик се ми показва, че хората не лайкват много Айсък в канала ми вече. Има хора, които ги лайкват, но голяма част не лайкват Айсък. Готи, ходил ли си в Плевен? Мисля, че не. Може да съм ходил на някакви екскурзии, като съм бил по-малък, ама да съм забрал вече. Аз се забех в София. На парти! Беше фан. Докато бях в почивка, бях на парти. С готини хора на готини места в София. Не мога да се оплача. Фак, това не трябваше да го барам. Размислих игра, поснима да си хоря. Не ме се седи вече в тази стая. Девинджът ме е отвратилен. Отвратилно, опнат, така да кажа. О, за всеки играта ще ме питате, в който съм ходил. За всеки играта ще ме питате. Готи, ходил ли си в Ситово? Да! Идва ли си в Русе? Да, минавал съм през Русе, защото имам братовчери в... Таз е много опасна карта. Нека да не я държим в себе си. Ако намеря страшно много сини сърца, бих я използвал всъщност, ако трябва да съм честен. Защото ще спални предмет. Ще самоубия и ще спални предмет. Оу май гад! Ghost baby! Пак е нещо. Ходил се София, давай нали това казах? И се почна игнора. Ами не е лесно да следиш всичко, плюс другия път като минеш бос, ако няма червени гъби, били взял лявото. Да взема лявото? Часто, мисля, че лявото е... Всъщност, фак. Мисля, че лявото е нормалното, а дясното е алтернативния предмет. Оу, да! Спомням си когато иска да си купя червена питанка. Оу. Купих си Black Candle. Еми, чакай малко. Аха, махнахме кърса. Еми, сега вече нямаме кърса, бе. Малко късно, ама. По-добре сега, отколкото никога, в смисъл. Fuck curses. И... Speed up, страхотно. Само хубави хапчета. Имаме ли въобще гадно хапче? За тоя рън. My love! Драй беби, здравей, добре дошъл в отбора, добре дошъл в стрима на Готика 47, как се чувстваш, драй беби? Сухо! Драй беби се чувства сух. Да, амнезия, фак амнезия. Искам да видя нещо, имам достатъчно бомби. Не бързам по принцип, има ли хасков ли? Аз преди съм отдели друга тъйч. Амнезия? Аз имам амнезия, не помня за кого говорим вече. Оплесен! Да, бих казал, че вече съм оп смисъл. Вече съм в положението, където не се съмнявам. Ела на гости в Плевен. Може, може. Бико, тази идея ми харесва, ама за жалост не мога да направя емотикони, които да се спамят от всички. За жалост емотиконите са само за сабскрайбъри. Футбол кеф ли те? Не, въобще нямам никакъв интерес към футбол, съжалявам. Имаш 10 живота за всеки случай. Йоп, за всеки случай. Ако случайно нещо стане, мога да умра 10 на пъти. Бил съм във Варна. На море. На море. Ей, what the fuck? Първото нещо, което прави нашия сух приятел. Да удари боса. Той му спира целите сълзи, смисъл всичките, вижте го. Толкова е опнат. Без бримстоун, бе. О, сега няма да имаме кърс. О, нямаме хелт, фак, както да е. Хелт! Едното е демидж, другото е... демидж, бе. Тъмън. Уп!
Уху! Ми намерихме за още мушички, още спи. Уп, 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 уп. В Бургас, аз съм роден в Бургас. Системата на Етиотрит ли? Каква система? Как се отключва Идън? Пресиян човек, не помня вече. Идън София на баница ли? Това ще е забавно. За момента не смятам да играеш 1v1. Абе, камерата ми верно е различна, мръднал съм е малко. Чай малко, тук свършваме тука. Тук свършваме тука. Значи там правим така. Окей, перфектно. Уп. Гъпи! Теорията на театър... Но, някой от... Джизъс Джуса ми е махнал котъчката му цунка и в момента изглеждам като не знам нещо отвратително. Изглеждам отвратително. О май гад, тук е... Айде! Локи! О! Бихме! Бихме! Оу! Но! Много гъпи в чата ме. Йес! Бебето го уби! Имаме мухи! Изволи се Велико Търново. Да, преди време имах приятелка оттам. Тя може да мерим хелт. Може да се заиграем с това после. What the fuck? Но! Назад, демони! What is this? The Emperor? Challenge me! Депт 2! Мамушка ли е тука? Мамушка е тука, не? Мамушка! Оп! Оп! Я се дам ключовете. Той избегал от Бургас. Не съм избегал от Бургас, тогава бях на 2. Играл ли си Lineage? Казах... Lineage? Не, играл съм Lineage. Аааа! Драй бебе, защо ма те разръж така? Драй бебе, молда... Сега готика умира. What the fuck, се намирам черно сърце. Колко време си имал приятелка? Тя ми беше приятелка преди 2 години някъде, ако не повече. Това бегър някакво да му дам за жалост. Той иска кръв. Той се нуждае от кръвта на невинните. Аз за жалост не съм невинен и нямам кръв. Фак! What the fuck? Видяхте ли тя сълзи? Дамун? Жокер. Това е най-хубавата карта тук. What the fuck? Що? Намирам грид само. Шикънчо! То, кой искаш да бамваш? Затова искаш да бамваш човек, гледай, ти си бахти нацистът е. Кой го банаха, какво? То банахте момката за такъв въпрос, бе. Бе, анбандваш тази модванда. Ой! Кънчо! Брат, ти ко влезеш в другите стримове, това не са тъпи въпроси. Тига бандва агрономе. Анбандвай хората сега. Ще плаче човека после. Чайте, че агронома бандва хората. Остига бе! Забравям, че това е тука, два пъти му дадах хелт. Па айсък! Убих майсък. Чекай, ти е банна ли го е? Ела тук. Амнезия, айде да не. Две амнезии, страхотно. Модове, може ли да анбаните момката? А така. Ой! Фак, исках да я спася. Бахтудил си. А какво беше?
Но, картата ми! Искам ли PHG? За кого ме? Бай, бай! Ти си имал приятелка, дължи на един приятел толкова много пари. Що, аз съм имал много приятелки, бе. Хиляди дори. Какво става днеска с бебетата, бе? Какво става днеска с бебетата? Бива да сте ретарди, нали? Какво става Симеон? Симеоне, чай, че много ми е трудно. Много ми е трудно, когато някой се е писал името и фамилията, да разбере кога свършва името и кога фамилията, че няколко пъти съм усирал. Много лоши имена. И да, гледам да... Знаете, че май си купя и PHG-то и сега, ако намеря още пари. Детската градина на готика 47. Че, ние намерихме тази стана, нали така? По тия камъни не може да има нещо скрито, бе. Няма някъде камъни с скрити неща в тях. Ето камък и си... Ето! Тук не е камъни повече. Ай се ходим всъщност. Паркета всичко ли взривихме? Или нищо? Блю беби, нали? О, добър ден! Добре дошли в донейшена на Готика 47, където ни донейтваме бомби. Гинк, гинк. Айде сходим. Това ниво го изарахме до шушка. Всичко. Коста, аз пъши, видях, че някой ти беше писал, ама не ти казах здрасти, съжалявам. За какъв въпрос ме... За какъв въпрос баннаха монката? Тайна майна. Опитай се да оцелиш въпроса и спечели бан. Капче, моля те, хелт! Факър. Не съм казал, че AMD са по-добри според мен. Имам тринкет весо. What the fuck? Ама аз се разсрах само с мухите. Оу. То скрак. Аааа, качо, what the fuck? Хелло. Ай, нагоре, няма даже да питам. Да, ние тук вече бяхме, нали? Ту спуки. Песо, не ми се подпира на стола. Брат. Той виж къде ми е ръката. Брат, няма да тръгна да се обръщам самичък. Здравей, 355 човека. След краят на този епизод ще има може би едно раздаване на една игра, която се казва Payday 2. Ако случайно гледате това в YouTube и спускате раздаване в стрима ми. О, боса трябва да е тук долу, вдясно според мен и ще е дъбъл тръбъл май. О, това ниво е опасно. Това ниво е опасно. Готик, защо взе главата на гъпи, а не книгата забелява, защото искам мухи? What the fuck attack for? Smart fly, mlash fly. Всекът ме удара, че спал на муха, дето боли много. Ай, е готина жълта муха. Къстъм блинк. Игнорваш ме или не ме виждаш? On the sky, човек, съжалявам, не мога да чета всичко. Опитвам се, ама ме много зле на момент. Oh my god, тази стая как е мразен. Trinket Vesu дава плюс 50% по-нуп. Ой! Това е късно за него. Играйте кооп на... Някак да стане, ако играем кооп, тази играе с клавиатурата пък. Клавиатурата ми скапва китките. Влизам ли в тази стая за едно хелт? Да, защото съм котка. Сперчем! И се струваш от всякъде. Ау! Котка, сперчем. Чак се осъзнавам, че ако съм така, перчема е скрит за свещта, обаче ако тръгна надясно, някак се показва. Дево гърло, залагаш за червения. Сървей ли бе? А! Възможно е да е дъбъл тръбъл всъщност. Ще видим. Какво залагаш? Залагаш ли живота си? Ааа! Ама in my face. Уоп!
Пирсинг шот, о. О, ако беше това спекло. Там толкова на мухи! Аз да съм бат весо. О! Ой, нацедих се за 2000. Я, познахте, познахте. Всъщност боса е точно този бос. Чао, бос. И супер е бандаджили, Стивано! О май гад, колко бебета имам. И нямам BFF. О май гад, тук имах BFF. О май гад, детската градина е истинска. Стиван, любов моя, добре дошъл. Трябва да не натискам копче. Всъщност. Нима, нямам сделка с дявола! Боса е весо. О, oh, шит. Oh, брат, е бомбил. Бач. Пидо. Не. Това не се струваше въобще. Кажи не весело да кажа на града, ма, че му се извинявам. Добре. Нещо се извинявам. Много ме забива стрима и ми става черен екран, понякога съжалявам. Arcade Master, намали си качеството, какъв ти е телефон, особено Xon Xperia Arc Z, green screen ти се бъгва, появява се някакъв весо, това е бъг, не може да бъде оправен, това е заради осветлението, ползва и жокера, яп, аз така мисля. Би ли дал весо на Азис? Брат, зависи колко ще му платя. Брат, зависи колко ще платя. Там ще си копеле и ще му продадеш. Колко завърши магазин надолу, бе? Ужас. 8 е... нещо. Аз тук се свърши рана. Аре да болю. Фак! Ако следиш, вземи един редбол. Ще обичам завинаги. Уоу, ни дей чупи всичко! Пария! Няш ли? Мани, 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 не! Какъв е тринката? Дава ми шанс да изстрелям пирсинг шот. Уно моменто, пор фавор, стрим. Търсим стинки по бюрото. Ето е весо. А, така. Например, моят иконка весо. Хм, може, може. Здравей, баци, коста, естинкс. Естинкс. Аре, дай нещо, дай нещо хубаво, бе. Дай нещо хубаво, бе. Сам да не е хелп. You piece of fuck. Piece of shit! Сякаш ма чу! The tower! Ще направя друго нещо. Исках да направя друго нещо с тия бомби, ма както и да е. Ой! О, това не е гръмно. Таратан! Мога да отговоря 2000 лея за... What the fuck, как не му удари, бе? А, драйби го, мама, спаси. 2000 лея за... Весо ли е? Нали тринката ти беше бад весо, вече не е. Тринката ми се тръгна. Мухи... Мухи... Но... То се бъгна! То се бъгна от всякър! Чао, бос! Даже не стрелна! Аз съм горд от себе си. Айде отим прайсък. Много ми лага стрима ти, не знам защо преди не ми лагаш така. Не съм промерил нищо в стрима, в кой квартал живееш, тайна майна, живее в Пловдив. Нет. А. Бота ще би прота и весо, бота играе дота. What the fuck? Къде е боса? Фляо? Да надо е фляо. Бота в момента ви дава точки, малко ще го тестваме за раздаване. На Payday 2, така че... Ако гледате този стрим, много ви обичам. Сватбата е утре. О, това е най-отвратителната става в играта. За жалост, имам демидж. Така че ставата може да е тъп. Оп, познахме от първия път. I will stomp you, bitch! Oh!
Ла бомба! Пуш! Какъв беше този крак, бе? Кой дойде чак до тук преди малко беше на ламп... На ламп ли? Ламп е последен боз, бе. Знаеш кой е Гейбън? Задаваш тъпи пръсе, Джимми. Знам кой е Лорд Гейбън, да. Например, мотиконка на Азис. Дропени кадри, нула. Може да е по-късно да раздаването, понеже сега ще се къпя. Ноп. О, не! Ай ще вземе, ейбо. Добре, детската градина е истинска! Holy shit! Боса, ако не е долу тана. О, май гад, аста! Защо нямам BFF? Торън BFF ще да е най-якото нещо. Ще да имам толкова много демидж от бебета само. Хиляди трилони демидж от бебета. О май гад, защо? Защо не го намерихме в никой магазин? I want to cry. Намерихме бадони, гъпи, бахти неща. Още бебета! Още бебета! За първи път събирам толкова много бебета без да бъгвам играта. Умри дебил! Страхотно. Оу, фак тая атака! Ако намериш някакъв на улица, след мен е супер много на мен, ще му кажа копирайт, страйк, in real life. Кой ще го копирайт страйк, ме? Ще прилича на мене. Ти си родилка. Айсък има много братя. На старта Айсък не можеш да има толкова много бебета. Yes, пак познахме от първия път. Излезе от земята. Предмет няма ли да дадете? Око. Та бебе е тъпо, сега си ли гледа стената вместо да налива. Наливай бебе. Уса. Rip in peace. Ау. 40 минути. Почвам да ставам по-бърз. That was nice. Защо чата идва с закъснение спрямо стрима и теб? Чата идва веднага при мен, стрима идва при вас с закъснение. Как да се видя точките? За момента не можете. Ама ще ви иска една точка да се запишете в раздаването, което е сега. GG. И мама с ножа. Да ми дойдеш на гости ли? Ще си помисля. Това беше всичко за този епизод, беше малко бърз, ама мега опнат и забавен. Скоро ще гледам да правя епизодите малко по-бързички, че един час май са много. Така че по 30-40 минути епизода ще гледам да правя вече. И не забравяйте, че оправих този бък вече някакво как хората да ми се оплакват за и това. Вече да, това беше всичко за този епизод, бързо, че гледахте и както винаги, бай-бай!